Здравейте! Казвам се Петър Иванов и съм изпълнителен директор на Индустриален и логистичен парк Бургас. Съвместен проект между Община Бургас и Национална компания Индустриални зони ЕАД. В момента се намираме на територията на промишлена зона Север, където успяхме да привлечем 35 компании от различни сфери на бизнеса. Част от тях бихме искали да ви представим. Ще започнем може би с най-атрактивното ни предприятие – високотехнологична компания Sigma-Tech. Инвестицията им в Бургас е за изграждане на научно-изследователски и производствен комплекс, насочен към решаване на редица задачи, свързани с експлоатацията на авиационните, корабни и промишлени газови турбини. Към този момент компанията търси да назначи над 50 души с инженерингов профил. Размерът на цялата инвестиция е за впечатляващите 48 милиона лева, като само една специализирана машина може да достигне стойност около 15 милиона лева. Друга компания от нашото портфолио е Thermal Engineering, лидер в сферата на отопление, климатизация, вентилация, газови и слънчеви инсталации, енергийна ефективност на промишлени, обществени и жилищни сгради. Ето е сградата на JLP, компания от хранително-вкусовата промишленост за производство на хляб и хлебни изделия. Стартира дейност в индустриален парк през 2019 година. Дружеството функционира с пълен производствен потенциал, като тяхната продукция се разпространява в целия бургаски регион. Производствената база на ТАО Бургас е разположена върху 2700 квадратни метра площ и предлага проектиране, производство и монтаж на ПВЦ и алуминиева дограма, метални конструкции и окачени вентилируеми фасади. Приближаваме Хидробетон, производство на бетон и бетонови смеси. Една от водещите компании за производство на бетон в страната. Базата заработи през 2016 година, като непрекъснато инвестират в модерна механизация, бетон помпи, бетоновози и друга необходима техника. Нека ви запозная и с Тип 2. Производствена компания за месо, местни продукти, заготовки, разфасовки, колбаси от охладено българско месо. Компанията разполага с няколко фирмени магазина в страната. В момента се намираме пред строителната площадка на компания Монси. Тук ще се произвеждат акустични стени и седалки за спортни съоръжения, а размерът на инвестицията надхвърля 1 милион лева. Това е базата на Козлодуй ООД, производствено предприятие за изработка на метални заготовки чрез студена обработка на метали. Компанията изпълнява поръчки за страната и чужбина. Това е базата на Булпласт БГ1, производствено предприятие за ПВЦ и алуминиеви профили за дограми, врати и фасади. Намираме се в строителния обект на компания International Armored Group, водещо предприятие за производство на бронирани машини. Тук ще се произвежда цялата автомобилна гама на компанията, включително високопроходимата машина Рила 8x8. На практика това е структуроопределящо предприятие и ще даде тласък за цялостното развитие на града. Очаква се тук да заработят около 300 души. Ето е базата на Кондекс ООД. Пълен инженеринг в областта на климатизацията, вентилацията и отоплението. Фирмата извършва проучване, проектиране, доставка, монтаж, гаранционна и извънгаранционна поддръжка на инсталациите. През годините Индустриален и логистичен парк успя да се утвърди като надежден партньор за местни и чуждестранни инвеститори. Продължаваме своето развитие с фокус насочен към реализацията на фаза 2 от нашия проект. Това са терени, които се намират в промишлена зона юг-запад на град Бургас. Индустриален и логистичен парк. Инвестиционни възможности за вашия бизнес.